Почва националната ни програма по BTV, в която ще гледаме матч между Зерк и Протос. Между най-силната раса и най-слабата раса. Ето виждате. Протоса, сега всички го знаят, Протос, това е най-слабата раса в тази игра. Защото Протос, ако бие по принцип, значи това е пълен късмет. Знаете, че добрите Протоси просто са пълни късметли. Ето, въпрос сега ще дали има късмет или дали няма късмет, защото както винаги всичко зависи от Зерга. Нали така, господин коментаторе? Да, точно така, добър ден и от мене. Ще простите за грешката на моя коментатор, но това не е телевизията BTV. Но това не е от голямо значение. Както винаги, знаем, че аз съм голям привърженик на Протоса, което означава, че това ще го издигне до върха. Така, това е защото вие сте голям калитар, господин коментаторе, но това няма никакво значение. Вижте в момента Протоса какво прави. Вижте ли какво се случва в момента? Това всичко е просто част от началото на игра на всеки един Протос. Така, не всеки един, но вече така голяма част, защото значи това развитие на пилон в експанда, това беше мода преди много време. Сега напоследък модата на Бисо е да строи един пилон в мейна и една казарма и ранен корсар, нали така? Може би да. Не съм запознат с тия истории, но се надявам това да е истина. Така, не скромничете, господин коментатор, защото вие сте най-добрият играч в България с Протос, но това няма да коментирам в момента. Така, виждаме ранен Фордж. Но забелязваме, че Зерга още не е разкрил своя противник. Доста е интересно пробата би по спалдинг пула, но тя е спряна. Оверлорда на Зерга е в противоположната посока, но скоро ще разкрие малката засада на Протоса. Всъщност да, ето виждате, че Зерга веднага щом видя, че идва рано. Тая проба малко преди да се е пуснал спалдинг пула, то определено тя ще е в десния край. Просто ще е в десния край, защото иначе няма как да измине същото разстояние за толкова време. Знаете, че винаги всеки играч проверява първо най-близкия край и Зерга веднага ще предположи, че Протоса ще е в средата в дясно. Да, би трябвало да е така. Скоро Оверлорда ще разкрие Протоса, но в момента се е запътил към другата главна част на картата. Както и да е, пробата отново пробива в главната база на Зерга. Виждаме, че обикаля. Така, вероятно ще пусне пилон, но това ще се случи по-нататък в игра. Това ще се описва да направи, обаче сега ще видим какво ще се случи в бъдеще. Така виждаме проба. Виждаме дрона. Тук когато вижда проба. Идват 4 сединга и още 2 отзад. Какво е това? Какво е това? Оцеля, дами и господа, виждате, дроната оцеля. 3 кръв оцеля. На 5 кръв не лъжи. Но това са 6 кученца. Сега какво е това? Дали ще успеят да стигнат кубият хода, но това играча може да пресключи веднага. Какво е това? Те вкарват демидж, да, убиват. Какво загуби един зелен? Не,